Пазарувай без да излизаш от вкъщи с Емак. Поръчай онлайн, плати с карта и ще получиш до вратата си това, което си избрал. Имаш на разположение широка гама от продукти за лична грижа и козметика, перилни препарати и артикули за почистване, продукти за деца, големи и малки електроуреди, книги и много други. Емак.